И здравейте, приятели, аз съм Зеро и днес ще покажа една игра, която си цъках интернет. Верих и просто играл съм я като малък, много е яка. Съветвам да играете. Линк за играта ще има долу в описанието. Нека да започваме. Така, честър момент. World. Ще играем... С кой да играем? Айде с Англия. Англия срещу Италия. Бъгва леко. Добре, започна матчът. Играта се играе само с мишката. Има туториал. Може да видите, да се научите. Така, Негъра ги мина без проблем. Тук са новове. Подавам. Сам също вратаря. Така си мисля. Обръщам рязко. И той я взе. Не иска ти играе толкова време сам. Их. Давай, давай, давай. Как ми я взе, бе? Ооо! Добре, завършвам още един гол. Браво! Правилно на първи гол. Както виждате. В 9-та минута отгоре. Ей! Добре. Продължаваме. Взимаме я със слайд и я чистим напред. О, браво! Подаваме на... той път беше взел. Аз не забелязах. Между другото, много трудно ще забележите дали топката у вас. Когато си мислите, че играете с нея. Добре, пас. На някой, на който да подам, има ли? Ето на... Не бе, фак! Не всъщност. Фак. Газ! Има! Бога! Маркизи... Фащам я. Давам на Итос Негър. Той тръгва сам. Белина! За какво казах Белина аз? Въобще в мен ли е топката? Гол! Езо е! Браво на нас е! За втори път я играя днеска. Колко време не съм я играл? Ако не броим предишния път, кога играх днеска. Днеска играх един път. Това ми е втория път. В момента я играя, това ми е втория път. Добре, аз цъкам да подам, то не става. Ще подам тук назад. Да върнем малко. Да върнем, мазеха топката. Газ и чисти. Браво. Негър. Това е Уейн Руни. Айде. Какво като игра с Man United? Факъв. Това мазех. Някой да центрирам. Има вътре. Аз центрираме и сега. Аре, цъкам ли я подам там на... Не бе! Как ти я взеха? Ето взех. Мали, тази игра ме убива. Добър дриблинг, добър скил. Браво. Ето, тук ще подам. Не, то с Негър. Малко е бъгава играта, както виждате, лаги. Но
пак разберат какво става. Добре, моля, Нигър е бърз и пази. 3-0, браво на нас, 42-та минута. Той без глава. Не ме интересува, просто... хубав тайм. Добре. Сега следва второто по време. Добре, започваме. Даваме тук лек пас. Иди, пускаме. Айде. Браво. Хубав пас. Браво, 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 браво. Браво, бе. Чек сега. Пускам. Аре, бе, кой ще фане там, нали, подам на... То белия, не на... черните гащи. Подаваме тук. То шути я вкарва. Аре, бе, харватин. Какво става, бе? Човек, какъв шанс има да фана и да вкарам гол? А то какво стана? Уша късмет ми изигра номер. Аре, бе, негъра ми трябва. Аре, бе. Да. Излеза. Имаме тъч в наша полза. Никой ще подам. Така. Аре, бе, газ. Добре, да видим. Какво става тук? На кой ще подам? Искам да подам на някой. Аре, бе, няма ли някой открито, бе? Как да игра така? То никой не се открива. Ето. Някакъв. Аре, взимай! Колко е сакато! Добро, отнемаме добро. Ако говорим... Удар! И гол! Не! Това вратар да не е много, бе! Как така опази такъв удар, бе? Моя без глава, как вижда. Ой! Остава, бе! Аре! Виж, не мога да не стигне. Бай! Тейкъл иска! Тейкъл! Ушата се! Фак! Той бързо е! Белия! Един тейкъл и ме взима. Браво! Да, бе! Той взе за секунда и нещо и остави. Браво, така се играе в футбол. За тези, които не знаят. Поне още един гол да вкарам и да се свършва вече, че не ми се играе. Не бе, дейба! Сапра се! Аре, набързо, че приближа 10-та минута па. Аре, бе! Пускам! Кой да направи сте тискал 100 пъти за паса, тук какво става? Имаме ли шанс? Имаме. Сега като ги лъжим всичките, покараме четвъртия гол. Как е възможно, бе? Мамка му! Няма нищо, приятели. Просто, играхме, изкарахме с кефа. Така. Поне, надявам се някой от вас да си изкарал кефа, да се е смял. Добре. Така. Това е от мен. Аз бях Zero Extreme. Все още съм Zero Extreme. Така, надявам се да ви харесва клипът. Дано да така. Ако е така, летнете с палче нагоре. Не забравяйте да се абонирате, ако ви харесва това, което правя, естествено. Аз бях Zero Extreme, все още съм Zero Extreme. И до следващото ми видео. Моля, повече